В емисията ще видите Диабетици готови на гладна стачка Пожари с пепели Бившия спортен диспансер на стадион Черноморец Нови сведения за планети извън Слънчевата система Добър вечер на 21 февруари. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Професор Герджиков карва БСП във властта през задния вход на администрацията. Това заяви председателят за област Бургас Димитър Бойчев по повод уволнението на бившият заместник областен управител Владимир Крумов. На 17 февруари Владимир Крумов получава заповедта за уволнението си, като само ден преди това той сам е подал молба за отпуск. Те не чакат и не си спазват техните оказания, ами а, не освобождават, като не са освободили само мен, колеги в, от а, Велико Търново, от Сливен, от Хасково, които са си депозирали също отпуска и те са освободени. По-притеснителното обаче според областният председател на ГЕРБ Димитър Бойчев е кой е приемникът на Владимир Крумов, а това е Кина Шереметова. Тя е била дългогодишен служител в информационно обслужване, което отговаря пряко за изчисляването на изборните резултати. От ГЕРБ Бургас твърдят, че в цялата страна има натиск върху държавната администрация. Главните ангажименти, които е поел професор Герджиков, Време, изпълняващия в момента на временото правителство министър-председател, това е да вкара БСП през задната врата в властта. Това наистина за нас е много, много фрапиращо и е много притеснително. Фактите са такива, каквито ги изнасяме пред вас. Има документи, както с дата за, за депозиране на отпуската от страна на Владимир Крумов така и датата за уволнението, продължава чистката вече и втори, трети ешелони в държавната администрация. Според нас натиска е много сериозен върху държавната администрация предвид предстоящите избори. Другият заместник областен управител Севдалинато Романова за сега остава на поста си. Тя също ще е кандидат за народен представител от ГЕРБ. В момента е в болничен, но след това също ще подадем му база отпуск. Костадин Марков е водачът на листата на реформаторския блок в Бургас. Втори е доктор Георги Митев, третият адвокат Здравко Костов. Днес реформаторите регистрираха листата си в районната избирателна комисия. Листата на реформаторски блок е изключително всеобхватна, като специалности и образование на кандидатите. Това заяви водачът и Костедин Марков. Може би за първи път правим такова а, покрити. Имаме економисти, и архитекти, и юристи, много доктори. Така че общо покриваме всички сфери и то с уважавани хора. Костадин Марков заяви, че е оптимист за предстоящите избори. Той допълни, че реформаторския блок е единствената коалиция, която има реални шансове да представлява автентичните десни хора в парламента. В тези избори те влизат с една позитивна предизборна кампания. Най-важното няма да бъде популистка. Няма да чуете от нас цифри, няма да чуете ни огромни заплати ни чудеса, които се случват. Напротив, с Хрис да загубим електорална тежест, ние ще имаме абсолютно обективни и реални послания към хората. Дай Боже да го оценят. Костадин Марков коментира и последните уволнения в Държавната администрация. Според него в момента служебното правителство работи за кампанията на БСП. И то по един не много почтен начин. В действията на служебния кабинет съзираме подобни неща и моят съвет към тях е да се концентрират върху организацията на изборите, да престанат с тези елементарни пиар акции, защото и ревизията е един елементарен пиар ход, уволненията на областните управители, мотивите по-скоро за уволнението също са изключително нелогични, улекват, Така че при всички случаи служебното правителство работи за БСП, мога да го кажа абсолютно категорично. Костадин Марков изрази и своите притеснения относно риска на изборите да не се осъществи машинно гласуване. Според него не е изключено дори изборите да бъдат касирани. Диабетиците в Бурга са готови на гладна стачка. Причината е, че години наред държавата не хая за хората с тези заболявания. Факта за това е и липсата на национален регистър. Захарният диабет е едно от най-разпространените социално значими заболявания. Над 700 хиляди са болните от диабет у нас, като голяма част от тях не знаят, че са носители на заболяването. Една от причините за това е и липсата на национален регистр на диабетно болните. Годишните разходи за лечение на диабета в България са около 350 милиона лева. Те могат да се намалят, ако заработи диабетен регистър. Опитът на други държави сочи, че с въвеждането на подобен регистър разходите им намаляват с около 25% ще се знаят реално бройките, ще се знаят осложненията. Не само да отчитаме черна статистика, колко са осложненията от диабета и че колко хора са инвалидизация. Борбата трябва да бъде в превенцията профилактично. Заради отказа на държавата обаче толкова години да не изработи този регистър. Диабетиците в Бургас вече са готови с крайни мерки, като една от тях е гладна стачка. Крайно мое решение, гладна стачка, и протест. Първо, срещу Българска асоциация Диабет, която не изпълнява своята функция като национално представена, а ние от Бургас, другия край на България, да ходим в София, да харчиме пари, за да защитаваме правата на хората в цяла България. Второ, информираност на държавите, 21 държави, с които ние бяхме в Русия и в Брюксил и по този начин да получим тяхна подкрепа. Гладна стачка може би ще предизвика недоумение или присмех у някого, но това е израз на моята болка и повече нетърпимост. Диабетиците настояват още и за създаването на национална програма за диабета и план за действие за профилактика. Причината е че нашата страна е на последно място в диабетните грижи, а ранното диагностициране е от изключително значение. Пожари спепели окончателно изоставените постройки на бившият спортен диспансер на стадион Черноморец. Сградите са ползвани за административни преди години и са били пълни с документи и стари книжа. Напълно изгоряло е една от помощните сгради, намираща се в непосредствена близост до съблекалната на борците. Помещенията са били пълни с лесно запалими материали. Те са изоставени от дълго време и са се превърнали в сборище на бездомници и наркомани. Не е изключено именно така да е станал инцидентът, като причините за огнената стихия все още се изясняват. Припомняме, че това е втори пожар на същото място на изоставения стадион. На 7 юли миналата година пламъци унищожиха съседна постройка от спортния диспансер, през който са преминали много от бургарските шампиони. За пореден път Бургаският окръжен съд отложи делото на Пламен Дишков по прякор Кела. Причината този път бе липсата на защитник на обвиняемия. Съдът насрочи следващото заседание за 22 март тази година. Припомняме, че Кела е обвинен в подбуда и подпомагане за убийството на месарския бос Димитър Стаматов Мастара, който бе застрелен през 2002 година. Около 3000 български деца на година стават жертва на физическо и сексуално насилие в семейството. Това показват данни на Върховната касационна прокуратура. Точна статистика на децата, станали жертва на сексуално насилие от дома, липсва. Най-често специалистите се натъкват на признаци за сексуално насилие, когато консултират децата по друг проблем. Децата премълчават за посегателството върху тях не само от срам. Страхуват се и да не ги обвинят в лъжа. За да не се травмират мълчуганите допълнително, те трябва да дават показанията си с помощта на психолог по стандарта синя стая. Оказва се, че доказателствата често не се приемат от съда, ако не отговарят на всички процесуални изисквания. Красиви деца с светли очи и кожа се крадат и изнасят в чужбина, където се пускат да бросят. Те бъдат повече състрадание и съчувствие пред туристите, в сравнение с тъмните ромчета, и за това са предпочитани от мафията. В измамата най-често са замесени служители на ниски нива в ангажираните с деца институции у нас. Те дебнели за самотни майки с нисък социален статус, които нямат съпрози, които да признаят бебетата. След това отнемали децата им и ги предавали на бандитите под прикритието на осиновяването. Сумите, за които те вършали услугите, не надхвърляли 500 лева на уредено дете. Измамата ставала като не им връчвали заповеди за отнемане, а твърдели, че бебето не може да живее в условията, които майката предоставя. Впоследствие родителите не можели да докажат как са взети децата им, тъй като нямали необходимия документ. В повечето случаи усиновители се явявали българи, които живеели в чужбина. Когато получавали контрол на детето, те го пускали още в ранна възраст да проси. Сумите, които едно хлапе заработвало от това зад граница, достигали до 500 евро на ден. Най-много наши хлапета имало в Гърция. Само за последната година и половина 40 такива деца са били усиновени и пратени зад граница за да просят. Събират се средства от благотворителен базар с мартеници в помощ на нуждаещи се. Инициативата е на младежите от Българския червен кръст. Мартениците се продават на щанд в един от големите търговски комплекси в комплекса Веков. На специален щанд са изложени ръчно изработени мартеници от доброволците на Червено кръст като организация както и от възрастните хора от Дума за стари хора Цвета и Янка Върбанови и от ученици и възпитаници на основни училища в Бургаска област. С цел да подпомогнем на фонд Милосърдие, с който Червения кръст занимава от 1989 година и правим много кампании свързани с нея. И това е една от тях. Правили сме и за коледа, правим и в момента и Фонд Милосърдие подпомага с еднократна помощ хора в нужда, най-често с ниски доходи, самотни майки, болни и възрастни. Мартеничките, които продават доброволците, са на символични цени и очакват повече хора да се включат в благородната кауза. Да, откликват. За сега първите дни по-малко, но принципът винаги е така и повече хора се събира с времето. Кандидатстването за еднократна помощ се осъществява с документи, доказващи доходите на нуждаещия се. Ако са безработни, с бележка от бюрото по труда, ако са с заболяване, с съответните документи. Ако вие пък искате да подкрепите хората в нужда, можете да го направите като си закупите мартеници от штанда, който ще работи до 1 март включително. НАСА ще оповести нови сведения за планети извън Слънчевата система. Брифингът е насрочен за 20 часа българско време в централата на НАСА във Вашингтон. Той може да бъде гледан на живо и в сайта на агенцията. Космическата агенция обикновено организира подобни прес-конференции, само когато има да съобщи наистина големи открития. На събитието ще участват някои от най-високо поставените служители на НАСА и други учени. Хиляди демонстранти излязоха на протести в няколко американски града, за да изразят недоволството си от управлението на американския държавен глава Доналд Тръмп. Инициативата беше по повод Деня на президента, а протестът премина под наслов Денят не на мой президент. Историческият квартал Уестминстър в Лондон бе наводнен от хиляди активисти, които се присъединиха към протеста. Демонстрацията, организирана от коалиция Спрете Тръмп и групата Един ден без нас, събра множество привърженици, които носеха цветни плакати и знамена. Между времено в парламента депутатите обсъждаха петицията, с която 1,85 милиона души призоваха визитата на новия президент на САЩ да бъде отменена или лишена от задължителните атрибути на официално държавно посещение, за да се избегне причиняването на срам на кралицата. Демонстрации се проведоха в Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Атланта и Солт Лейк Сити. Наближава Велик ден, а по това време в Холандия се провеждат няколко фестивала на знаменитите лолета. В момента страната е в трескава подготовка за събитията и в отглеждането на очарователното цвете, наречено холандското злато. Холандия провежда няколко фестивала на цветята по това време. Още по време на отглеждането на луковиците и цветята, плантациите са изключителна атракция, особено наблюдавани от високо. Понякога лалетата са примесени с други пролетни луковични растения, но винаги те просто спират дъха. Това чудно растение е разпространено в целия свят. Родината му е Персия. През 1593 г. то достига до Холандия. В момента тази държава контролира около 80% от световния пазар на лалета. Малко известен факт е, че лалетата са били обект на борсови спекулации и са презизвиквали дори финансови кризи. Има лалета във всякакви разцветки и форми на чашката, различни са и по височина, но всички те ни омайват и очароват, въпреки че нямат аромат. Цената на луковиците и лалетата в Холандия е съизмерима с тази на златото. Завършваме с едно предложение към всички пешеходци. На всеки от нас се е случвало да му отнемат предимство на пешеходна пътека. Често се случва и превозно средство да спре на зебра и да няма откъде да преминем. Ето какво можем да направим в такъв случай. Най-уязвимите участници в движението са пешеходците, затова те винаги трябва да бъдат пазени. За съжаление, когато застанем зад волана, забравяме това и само напираме как да се включим в движението. Пренебрегнатите пешеходци обаче също намират начин да си вземат правото. Начин, който никак няма да ни се хареса, ако сме собственици на този автомобил. Очевидно и водачът на тази малка кола се осъзнава и в крайна сметка се отдръпва от пешеходната пътека. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.